Здравейте! Доста е ветровито днес, но просто исках да направя едно видео, за да ви попитам дали бихте искали да правя видеа на български, освен и на английски, понеже моя канал в YouTube е английски предимно. Единствено в моите влогове, които са в България, говоря с моите приятели и семейство на български, но аз съм си българка и първите 18 години от моя живот съм изживяла в България. Иначе живея в Великобритания от 9 години и тук живея и работя. И затова бих искала да знам дали бихте искали да видите видеа от мен на български език и дали ще има такъв интерес. Моля ви, кажете ми в коментарите по-долу, за да знам. Your booty do that yoga.